Д, главно Р. Ко става, приятели? Аз съм Теогот. Тук с мен е един специален гост. Аз съм Пламен 11. Той е от трети Б клас, от моя клас. Извинете ме за малко и сега се връщам. Да, той често се тръгва. Бъзикал се. Така. Днес пак сме в EnderGod PvP. Само да видя другото клипче как е. Другото клипче дали се е качило. Не знам, не ми пука. Така, върнах се. Ето го и него, той се върна. Сега го чакаме да напише IP-то и да влезе в сървъра, Което е много трудно. защото е с букви. Повтарям, ще го има в описанието. Да, но по-добре да си правите труда. Много трудно се пише. И ми пише... Пламен, не знаеш, че мога да го копираш да поставиш. Не мога. Чакай. Можеш. Това ли? Нали знаеш, че не говоря от компа? Да ти питам, това ли IP-то? Главно Е, Н, Д, Е, главно Р, главно Г, О, главно Д, точка, Н, точка, П, 2 точки, 2, 5, 6, 0, 5. Чай сега ще видя. При мен IP-то е главно Е, малко Н, малко Д, малко Е, главно Р, главно Г, малко О, главно Д, точка. След дето не слагам точка. Не ме видял. Аз сложил съм ли? Давай, продължавай. Главно Д, точка, НН, точка, ПЕ, 2 точки. 2 точки, 2, 5, 6, 0, 5. И Това- при мен IP-то е такова и ми пише, и аз спри клипа на пауза. Добре. Съжалявам, не изберете, не. О, да. Така, продължаваме след 20 минутна пауза. Ако се чуете какъв беше проблема, сървъра за 1.7.2, Пламен е влязал 1.7.9. Така че, да почнем да снимаме. Какво ще правим първо? Първо, аз не го знам къде е Пламен. На спална съм. Ти как се писаш? Риздар се пише. Къде си, как се пишеш? Ето, Растар, бията, право си, мърци. Аз съм. Ти ли си ям седа, бе? Ами кой да е? Айде да вървим. И аз имам Diamond меч. Айде да го видим. Така, да вървим на някъде. Какво е това, мамка му? Това е Джон, бе. О, уточнение. Къде ще ходим? Уточнение, аз играя с F3 100 FPS, VE 100 FPS. Бати, аз съм свикнал с 100, сега съм с 41 и малко ми лаг от клипчето, дето снимам. Но важното е, че снимам и това е великолепно. Дано не се сърдите, че се забавихме толкова. По-скоро той се забави. Аз съм се забавил. Ти не знаеш как напишеш IP-то. И на каква версия да играеш? Да, беше уточнил. Аз те уточня. Сигурно той ще прави поредица. Ами това е епизод 2 между другото. Миналото клипче беше 5 минути, но това мисля да го направя 10-20. Естествено повече за моите зрители. И по-яко е за мен да снимам. Миналото ми клипче беше 30 секундно. Не, първото ми клипче беше 30 секундно, второто ми клипче... Изчакай ме, защото те загубих от погледа си. Ето ме! Къде си? За тебе. Здравей. Какви интересни неща ще правим днес? Може да се включа пак някой път в клипчето, когато този приятел снима. Искаш ли динамитче? Аз имам 24. Чакай малко, дръпни се и свърля те пошанки. Махай са. Не те искам. Аз пак те желая. Добре, да. Ще идваш ли на оная вакансия, бе? Да, с